Добре дошли в моя канал в YouTube. За днес мусака, но не каква да е, а с ориз. Споменавал съм, че мусаките са много в нашата кухня. Има постни, има с месо, тази ще е с месо. И вместо картофи слагаме ориз и става едно много вкусно ядене, икономично, много засищащо, да не губя време в обид, а да действам. Ще обеля кромит лук, ще обеля един домат, за да ги задуша заедно с ориз и с кайма. Мусаката е много старо ядене, още в Багдадската национална библиотека описана като рецепта, доста различно от това, което днес ние правим в нашия район, но при всички положения това не пречи тя да си е национално ядене. И сега, всичко това го давам на моя най-добър помощник, да го изхвърли. Мелницата за хранителни отпадъци Статус. Тя върши чудеса и е незаменима за всяка една кухня. Мелницата за хранителни отпадъци е закачена под мивката и с течащата вода всички хранителни отпадъци се мелят много финно и се изхвърлят в канализацията. Това е екологичен момент, дори може черупки от яйца. Ето вижте. Нарязвам лук, нарязвам и обеления домат. Сега ще стопля олио, няколко лъжици за достатъчни и за кратко слагам лука. Сега след лука ще сложа и домата. С домата запръшката става по-лека, започва задушаване на продуктите. Сега ще измия ориз около 200 грама. Обикновено като готвим с ориз, знаете, една кафена чашка е достатъчна за една порция. Отсеждам го, за да не пръска в олиото. Изчаквам за не повече от 30-40 секунди ориза да се смеси с лука, с домата, да се запържи и тогава трябва вече да се сложи червен пипер, да се посоли магданоз и черен пипер. Това е всичко като аромати. Нарязвам магданоз и го слагам при останалите съставки. Сега обърквам добре, енергично, да не загори пипера. И веднага наливам една чаша вода. Типично български аромати и вкусове вече се усещат от тигана. Като сложи месото, става още по-добре. Всеки вид кайма можете да ползвате. Телешка, агнешка, шилешка, каквато харесвате, каквато позволява хранителния режим. Слагам я и я разбърквам добре. Много бързо сместа ще стане плътна и тогава трябва да я сложа в тавичката за печене. Ето така, като има течност, много лесно каймата се разбърква и не става на тюфтенца. Плънката е почти готова. Сега, дъното на тавичка за печене се покрива с резени домати. Добре е да има и малко мазнина, за да не залепнат продуктите. Визирам слънчогледово олио. Нарязвам на филийки домати. Когато са консервирани, може би около половин килограм ще ви трябват. И технологията е същата, слагате на кълцания домат на дъното. Но с пресни домати става по-истинско. И както казах, доматите сега ще покрия с ето тази много ароматна плънка. Сега ще покрия мусаката с още резени домати. Фурната трябва да е стоплена до 180 градуса. И така слагам тавата да се пече, като сипвам още една чаша вода. Общо 2 чаши вода. Тоест, съотношението на течността спрямо ориза е 2 части. Защото в каймата има не малко месен сок, който ще се отдели, от доматите ще се отдели и така ориза няма да се развари. 30 до 40 минути изчакваме да се запече добре мусаката и след това ще ви покажа една много вкусна заливка с кашкавал и прясно мляко.
Мусаката изглежда повече от впечатляващо, много е вкусна, много е ароматна и заливката, която споменах, е с прясно мляко, с брашно и с яйца. И накрая е поръсено всичко това с кашкавал. В началото студено прясно мляко и брашно. Загрявам и чакам почти да заври. И като заври, 2 яйца трябва да счупя, да ги разбъркам леко и да ги смеся с горещия сос. Не се притеснявайте, няма да се пресекат. Това е технологията на тази застройка или в случая заливка за мусака. Много са видовете заливки. С кисело мляко, с сметана, с яйца и сирене, с яйца, с кашкавал. Сега ви показвам още една, която е много вкусна. Докато чакам да заври млякото, сега ще сложа и кашкавал. Сега ще разбъркам яйцата. Ето това е цялата философия. Сместа стана плътна, гъста, това е нормално. И така, на тънка струйка сипвам яйцата. Като разбивате непрекъснато. Само една щипка сол и това е всичко. На същата температура, 180 градуса, печенето продължава, докато мусаката стане готова. Около 15 минути. 20. Ако искате да е силно зачервена, и 30 може, не е проблем. Изглежда превъзходно. Ето така изглежда яденето. И сега да го нарежа. Винаги, като имате мусака и каквото и да е ястие с заливка, изчакайте 10 минути след като го извадите от фурната и тогава режете. По-лесно е. Иначе се раздробява. И всеки път, като покажа ястие в тази тавичка, ме питате откъде е. Не помня. От един бит пазар я взех и то много ефтино. 8 или 10 лева струваше, но се оказа много здрава и добра инвестиция. Какво е мнението? Изглежда добре. Аромата също е добре, но все пак трябва да се дегустира. Ето, оризът не е разварен. Вижда се, зранцата са така цели, както би трябвало. Затова внимавате с течността. 2 към 1, за разлика от традиционния метод, когато слагаме 3 пъти повече вода в ориз. Български аромати, домашна кухня, вечни вкусове. Едно, мога да кажа, леко ястие, въпреки че е калорично, не се усеща. Сгряващо във всеки един по-студен есенен ден. А зимно време ползваме консервирани домати вместо пресни. По никакъв начин ястието не губи от своя вкус. Вече знаете, когато искате мусака и няма картофи, правите мусака с ориз. Ако няма ориз, ще дойде момента да ви покажа мусака с кисело зеле. Няма да изреждам всички възможни комбинации, аз ще ги покажа. Благодаря за интереса, за вниманието. Много здраве у дома на всички, които ще опитат нашето ястие. Довиждане!